Здравейте, човеци и човечки! В това видео ще си изкажа няколко предложения, включително и да направим нещо заедно. Особено ако някой от вас разбира от, да речем, че е електротехник и ентусиаст, и на тази вълна на здравословни частоти. Така. Светлината беше подменена преди няколко години, защото се наложиха принципите на оптогенетиката, т.е. нашето тяло трябва да бъде управлявано чрез светлина, оптично. Затова в телата ни, в мозъка ни, по кожата ни се вкараха различни компоненти, които ги разпрашават отгоре във вид на небесна радост, да го кажем. Има синьо-зелени водорасли, примерно, които се управляват със светлина, определени техни спектри. Затова се наложиха LED лампите, а истинските, качествените, тези, които носиха здраве, топлина, също така те бяха и лъчист отоплител, т.е. когато имате 10 такива лампи вкъщи, не ви трябва никакво отопление, никакви климатици, никакви простоти, защото това е лъчист източник на инфрачервена светлина, който направо отоплява тялото ви, предметите ви, без да грее въздуха и без да губи своята енергия по този начин, чрез греенето на околното пространство, затоплянето на, да го наречем, въздушните молекули. И така, тази светлина много липсва, затова се предизвикат едни такива нервни смущения. Човек не може да спи добре. Липсата на червена светлина предизвика липса на определен синтез на ензими, хормони и така нататък. И човек винаги се чувства най-добре именно с такава светлина. Много лесно, ако включиш такава инфрачервена лампа, много често ме питате за тази инфрачервена лампа, ще видите, че вкъщи каквито животни да имате, кучета, котки, всички ще дойдат се топлят на нея, защото това е нещо истинско. Стига пябе, човек! Абе, тихо бе! Така, канара продължава да пее. Така, ето е лампата на Philips. Произведена в Полша, вече не могат да бъдат намерени. До момент да видя тази. Това е 100-ватовата. 100-ватовата е за предпочитание, би трябвало да имате 150-ватова. Когато тази лампа ви изгори, вътре тя има обикновена жива мъжичка. Срежете я по някакъв начин, там с конче е запалено и запазете това стъкло. Може да вкарате една такава ампула, като тези тук, и да получите една нова такава лампа и да си я имате вечно, защото най-скъпото е това стъкло, което филтрира инфрачервените, т.е. пропуска инфрачервените лъчи. Сега най-качествените такива лампи, това са халогените, които също изчезнаха от пазара. Осрам и Philips имаха. Първоначално ги качиха на бясната цена от 5, от 6, дори по 7 лева, сега вече ги няма, защото не имало някаква директива забранена от Европейския съюз поради едни абсурдни, как да го кажа, екологични изисквания, че един вид те били неекономични. Това е са пълни глупости. Напротив, такива лампи вкъщи, ви казах, че те успяват да бъдат и отоплителен, и осветлителен уред. Т.е. ви икономисвате от климатици, от парно, от газ и от всичко останало, когато имате такива лампи. Особено когато те са насочени, ако имате тъмен пот или килим, който абсорбира тази лъчиста енергия, тогава просто имате най-голямата икономия. Сега предлагат на луди пари точно такива лъчисти халогенни отоплители. Добре, нали са забранени тези, докато такива 2000 вата, 3000, 5000 вата се предлагат без никакви ограничения. Включително и климатиците 18, 24, които харчат много, много, много енергия. Сега ще се насоча към тази композиция. Това е лампа. Това е лампа от IKEA. Интересното, че това са стари лампи, които явно в България се предлагат, защото другаде, нали, са забранени и така нататък. И вече са ненужни, защото не били LED и така нататък. 18 или 19 лева ще ви излъжа. За някога тези пари бяха справедливи, сега просто са неприлично ниски, защото тук имаме керамични фасонки и може да слагаме 200 ватови лампи, ако искаме. И имаме много добро пространство, в което може да вложим компоненти, за които ще ви кажа по-късно. Сега, за да не се пречка постоянно тук това стъкло на плафона, така ще го направя, за да ми бъде по-лесно тук да оперирам, да не фане с чупи, да скочи на пода и да стане чудо, после чули как да го чисти. Така, две нажаеми лампи. Не ви препоръчвам тези лампи по левче, които ги предлагат за специални светофарни уредби и така нататък глупости, защото тази жичка така е направена, че като с къса, създава една комутация и пада главния бушон направо и чудо. Тези лампи, това нещо го нямат, качествено направени са. Но
почти невъзможно да бъдат намерени. Така че, когато говоря за тази композиция, най-вече става въпрос за такава лампа. Опасявам се вече такива да слагам, защото ми е писано да ходя да търся ключови за главното табло, на обушона, на входа и така нататък. Две лампи. Тук ще ви кажа накратко някои от принципите за светлотерапията, защото светлината може не само да разболява, както тази пулсираща, каза LED светлината, и особено пък светлината с частотни модулации, които ги има на телевизорове. Значи телевизора не ви зомбира с новините и тъпотиите, които дават, телевизорът ви зомбира с неговата светлина. Неговата LED светлина с определен спектър, която активира във вас различни субстанции, вкарани отвън, и включително тя не ви позволява, как да го кажа, активиране на хипофизата, на третото око и така нататък, които се активират с непрекъсната, нетрептяща, червена и инфрачервена светлина. Едно от нещата, които е много важно при, примерно, метеленово-синята терапия, е да имате червена светлина, защото метеленовото при нея се активира значително и по такъв начин се лекуват и ракови образования. Дори и само инфрачервена терапия също много добре влияе на тялото, включително срещу окисление, срещу рак, срещу диабет, замърсяване на кръвта, лимфната система, подуванията, лимфозите, инвазия на различни паразити, нанити, амеби, борели, лаймски компоненти и така нататък. Но да се върна на тези лампи. Сега какво може да направим? 200 ватови лампи, те са вързани успоредно, паралелно. Ако ги вържим последователно, тогава тези 100 вата, които са на тази, ще станат общо 100, т.е. на всяка лампа ще бъдат по 50. Тогава лампите, тези, започват да светят в инфрачервения режим. Пулсациите им стават по-малко агресивни. Но продължаваме да имаме пулсации от 50 Hz, 100 Hz, всъщност, защото и през положителния полупериод, и през отрицателния лампата свети. Така че тя свети на една частота от 100 Hz сумарно. Тези пулсации може да ги елиминираме. Значи, един от режимите, който искам да направим, е инфрачервения режим, т.е. да ги вържим последователно и тогава да падне сумарното мощност, като лампите започват да излъчват в инфрачервения режим, който е много, много по-приятен. Другото, което може да се направи, е да направим вграден токоизправител и лампите въобще да не мигат. Тоест, примерно една обикновена схема грец, до някъде ще изправи, няма напълно, но тъй като самите нажижаеми жички са доста инертни, те са много по-инертни даже от LED лампите. И тук тяхните пулсации, които ги има, значи лампата загрява и тя няма време да изтине и наново да запали, защото тя постоянно пали. Цък, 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 цък. Ако лампата свети на постоянен ток, това нещо няма да се случи. Особено ако имаме плавно запалване на постоянен ток, тя няма как даже и да изгори. Въпреки че много хора се мислят, че от цъкането и запалването стават тези неща, всъщност лампите са така проектирани, тяхните стъкълца, че след 2000 часа светене, топлина и така нататък, да може това стъкло да пропусне външния кислород, да се окисли жичката и пуф, и лампата да изгасне. Но да се върна сега на принципа на концепцията. Един режим ви казах, инфрачервение, двете лампи непоследователно, също е последователно, не паралелно да бъдат свързани. Другото е схема грец, която може да направим. Третият режим, който също може да се реализира, а и това е инверсионния режим. Тоест, да се инвертира входящо напрежение, защото около нас имаме трептящи източници и трептящо електромагнитно поле с определена частота, определени пулсации. Ако ние обърнем тези пулсации наобратно, това ще действа лечебно на тялото. Мисля, че има няколко руски така и самоучени, и истински учени професори, които в момента много наблягат на светлинната терапия, на фотонната терапия. Фотонната терапия идва точно от такива лампи. Това са истинските, значи имаме нагреваем източник на светлина. Това е естествената светлина. LED светлината има съвсем друг принцип. Не отговаря на човешката биохимия, физиология и така нататък. Докато това е естествения, това е лъчист източник. Т.е. същия като на огъня, на свеща и на слънцето най-вероятно, или поне на слънцето от преди 5 години, защото последната 1-2 години нещо много е странен спектър на слънцето и се съмнявам дали това слънце е същото, или просто нещо в атмосферата има различни агенти, които го променят спектъра. Но спектъра на слънцето е тотално променен. Той направо изгаря кожата, все едно е UV лампа,
а не инфрачервена. Няма е тази мека топлина, която имаше преди. Затова се случват сега и тези невероятни аномалии с нали, вечерна и дневна светлина, т.е. ако имахме истинско слънце както преди, нагрева почва и всичко останало и няма как вечерта да бъде 5 градуса през деня 30. Това е невъзможно. В едни стари години това никога не се е случвало. Но сега се случва. И сега виждате, излизате на слънце и то направо е прегаря. Друго, не може да го погледнете това слънце по никакъв начин. Даже и през очила, преди през очила сравнително лесно беше. Сега просто ще ви изпърчи. Връщам се отново на лампите. Един режим, двете лампи. Сумарно спадаме напрежението, става инфрачервен режим. Друга възможност е направо да сложим и инфрачервена лампа. Има по-малки от тези. В магазините за терариуми, лично аз съм се сложил в банята подобен плафон, инфрачервена лампа. Когато, примерно, си правя метелено-синя вана, тогава включвам инфрачервената светлина. Така, бихме могли да преминем и в инфрачервения режим, и частично светлинен, и инфрачервен, когато намалим. Може да включим даже и 4 лампи. Последователно, тогава ще имаме още инфрачервена светлина. Другия вариант е да бодисаме по някакъв начин стъклото или да намерим едно такова стъкло, което мисля, че за... Какво беше? Как се наричаха тези? Камини. Каминно стъкло. През него също минава инфрачервената светлина. Така. Няколко режима, може да ги сменяме по някакъв начин, може едно цъкало да направим, това искам да се реализира. Един режим е постоянно токов, другия е инверсионен, третия е инфрачервен и комбинация от тях също може да се направи. 6-7 режима може да използваме на различните лампи. Според мен, може би най-добрият, най-ефективният режим е да бъде постоянно токова светлината и да бъде в инфрачервения диапазон. Това е в идеалния случай. Но ако имаме лечебна необходимост, да неутрализираме околните електромагнитни полета, които имаме около нас, тогава инверсионният режим до някъде или всъщност изцяло е по-добри. Това от мен. За 2 минути казах доста неща. Отново, лампата не е лоша. Сега гледайте да не ги изкупите всички тези лампи и после да няма върху кое да правим експерименти и да качваме различни схеми. Схемата ГРЕЦ, тук изправителната, са 4-те там помощни диода, е много лесна за реализиране, едно време в технику му я правихме. Сега, бих могъл да взема там платки, диоди и да фащам сам да запоявам, да намирам цъкала, но това отнема страшно много време. Затова някой, ако ги има тези неща, ако е готов, срещу заплащане или по друг начин, значи всички тези материали може би не повече от 10 лева излизат и за труда да се плати примерно 50 и да реализираме ние лампи, които нали, здравословно ще ни се отразят много по-качествено от загубата на едни евентуални там 80 лева. Освен това, такова лечебно тяло няма да има аналог. Да, руснаците правят различни такива, но те ги използват като мобилни там, лампи, друго, че не може да ги купите, цените им също са доста големи, освен това те, как да го кажа, затворили са в тяхните неща и толкова няма как да направят връзката метелено-синьо, по-достъпни компоненти, да бъде нормално осветление в дома, а не отделна лампа, защото това е идеята ми да го качим на тавана. И за да може да регулираме с самите димери, даже ако сложите, също когато намаляте напрежението, тогава преминава в инфрачервен режим, така че и за това трябва да се помисли. И за регулация на напрежението, и за свързването, и за изглаждането на променливия ток от мрежата в постоянен. Имайте предвид, че променливия ток още в началото на миналия век е бил доста заклеймен от хората и тогава се появяват първите нервни смущения, първите болести, аномалии. И това са първите принципи на оптогенетиката. След това хората някак си привикнахме към такава пулсираща светлина. Даже се създадоха доста качествени лампи, които нали, можеха да изглаждат това нещо. Примерно автомобилната електротехника, там всичко е на постоянен ток. След това караванната също мина на 12 волта. Много хора в домовете си изградиха постоянно толкова и 12 волтови осветлителни инсталации. Докато най-накрая окончателно решиха всичките проблеми с тези лампи, за които вече свикнахме, като въобще ги забраниха и наложиха LED лампите, които са изключително вредни, затормозяващи психика, тяло и така нататък, които са част от войната срещу нас. Особено пък смарт лампите там на Philips, Osram и така нататък, които имали функции за регулиране, за следене, Bluetooth и така нататък. Това нещо може да ви сканира къде сте, какво правите, дома ви, дали сте на шит,
не и така нататък. Затова предлагам ви, който има възможност, желание, ще разчертая схемите, ще опиша подробно заданието какво искам. Ако трябва, ще купя и всички компоненти, защото са ултра-мега-трилионер. Както винаги подарявам нещата на хората, след това не си ги искам. Те тръгват да правят нещо, след това се оказва, че нямат възможности, време и така нататък. Просто искам сериозни хора да го правим това. Може и други неща да реализираме. И управление с Arduino-та, различни сензори към него съм взел, които нали, свързани са с окислеността на въздуха, с ОРП на вода. Тези лампи могат да се вградят в инкубатори, когато зрее млякото, реджовелака, натото, да имаме една автоматична система, която да има различни режими на работа. Тези неща обикновено си говоря на наши партията, когато се събираме мъжете. Говорим ги до 10-та минута, след това вече ракията много скоростно свършва и сме забравили какво сме говорили. Това не е майтап, това е истина.